Сега ще ви покажем реално представляват основните процеси по провеждането на едни малки избори. Като започнем от първата стъпка на въвеждане на секционните протоколи, ще минем с обработката в Централната избирателна комисия и ще покажем по какъв начин ще визуализираме резултатите в време. Работата в решителния пункт на започва след приключване на гласуването. Когато всяка една секционна комисия изготви секционния протокол след проверяването на всички бюлетини, взима от тези материали и отива в отделната избирателна комисия. Там по процедурата на ЦИКИРИ се извършва така наречената регистрация и представител на секционната комисия, заедно с представител на РИК, идват при наш оператор. Това е място, когато за първи път се нашата компания се довозва до въпросния секционен протокол. Той му се дава за първоначално въвеждане. Това, което виждате, софтуер, с който работи така работа, въвежда се кода на секцията, като се въвежда и единия граждански номер на приносителя на секционния протокол от СИК. Съответно, благодарение на параметризацията и един от първите визуални контроли, които видяхте, там се пише точно тази секция, къде се намира, къде е на следващо място. Наш оператор под контрола на члена на РИК или члена на СИК въвежда тези данни точно по начина, който ги вижда на хартияния протокол. Ако има разминаване, тъй като хартияния протокол състои от числа и съзнание, ако има някакво разминаване, естествено взима се преди това, което е написано с буква. Нещо, което също трябва да кажа, е, че тази година избирателния кодекс е наложил доста допълнителни точки, така че в основната си част, всички тези точки, които виждате до момента, това е основната част на протокола, това са 33 отделни позиции, а след това отделно се въвежда и разпределението по партии. В софтуера се реализира приложените 6 на брой физически контроли, които са репетични форми за съответствие. Допълнително ние въвеждаме и фабричните номера на секционните протоколи, като въвеждаме уникалните фабрични номера за всеки един лист. В този начин, дори да има някакво объркване, разминаване, ние пак в последствие ще имаме възможност да кажем, че точно това копие, което ни е дадено, след това е продължило работата с него. В случая, както виждате, се работи в четвъртата контрола, която в момента е разписана и говорим. Каква е ситуацията? Значи в момента, вместо точка виждате е броя на действителните гласове, просто не съвпада на разпределение. От тук нататък имаме два варианта. Данните задължително на това въвеждане, на което е било въвеждане, се запазва от това запознание. И не да се приема предавателна разписка и ако всички подписи и членове на комисията, както на си тайна е отговорят, че точно това е протокол. И не е изяснително с такава друга грешка, но в момента, в който те потвърдят с подписите, те полагат печат на тази приема внимателна разписка, която пък отделно има той собствен уникален за страната номер. Ако този протокол, по-скоро тази разписка има
някакви технически проблеми, защото подобни разминавания могат да се получат както и при погрешно съставяне на протокола на секционната комисия, така и оператор по грешка на оператор. Има възможност да се извърши повторно въвеждане, като всички останали копия остават в база данни. В момента извършваме въвеждане на втория протокол, виждаме с примерния лик 03, може би няколко думи за параметризацията на примера, който видяхте. Това, което ще видите в момента, са данни за две районни комисии, нали така? За две районни комисии се използва два секционни протокола. Извършваме въвеждането. И все още дори има въведени записани в базата данни, тази разписка е непотвърдена. Това значи, че това, което има в нея като числови данни, не участва в нито при изпращането на междинни данни, нито в изчисляване на някакъв резултат. Потвърждаването на разписката става последния начин. Тази разписка първо трябва да бъде подписана от член на районната избирателна комисия, който е прегледал това, което е въвел нашия оператор и това, което е оригиналният протокол от СИК. Той се подписва, подписва се също и член на секционната избирателна комисия, след което тази разписка заедно с този същия протокол се връща на оператора за на наш оператор за потвърждение, за сканиране и потвърждение. Това е новия момент тук в обработката, който ще бъде демонстриран след въвеждането.